Juice on the beat. Откриваме сезона с някаква лекция по анатомия. Димо Кръстев почва да ни лави остеология. Има някакви много чатка, викам ки са тия. Некой знае да им бута яко на тепсия. Почват се надяват някакви, никой го не боли, защото то се знае на колоквиум, че се коли. Ние сме си чил смирела, нема драма, там сме точни, времето ни не достига, тук сме порочни. Мираме се, вече почвам да изгражда мнение, пачкам лекции, упражнения, всяко вдъхновение. То добре, че Желев лафи нещо да разберем, защото ние без него знания нема да приберем. Ето и на Дандов са реклама ще направим, защото знаеш, той голям е фактор, нема го забравим. Него боговете с много слово надаряват, всичките колеги само бисери разправят. Еки биологията, голямата катедра. Всеки път ще видим дели ми тръвчето ведра. Майчето ги чатка много евалата нашата, ама ние си знаеме тебе, Живкова те праща. Като цяло ми допадат много тия хора, тука на биошитата топят се отбора. Има един обаче, дето много е Блаженов, най-големия от всички, Никито Младенов. Нема как да минеме без моята дашка, за надани препаратите редим се на опашка. Всичките ги тя раздава, стаите отключва и като гепи книжката оценките проучва. Знания, уроци, трупам всичкото на куп. Изпит като чуя, получавам сърце туп. Почвам скоростно да правя схеми и системи. То добре, че ти чуем му да съкратени теми. Дойде се сия тръбата, всичко паникьосва. Академик прешърът и нас ни омагьосва. Всички искат те да мият, много се надяват. Физиката бата тежко лагери стопят. Биото си беше файн, химията също. За латински с колевата, там сме си на гъсто. Сесията вече мина и това е важно. И усещам бате вече как ми става плажно.